Говори, бай, брадър! Фанки, кът си да седнат! Да седнат! Така! Баш, бай, брадър! Какво? Ей, сега пак като ме намерим при пипак, бе. И аз какво да направя? Кажи му нещо, бе. Не мога. И тази Златка с някаква пушка цял ден ме гонта. Фанки да им направи нещо. Той проблем си е. Така, какво? Кой ще иска? Нищо няма да ти прави. Багата ще прави каквото си иска. Ти като си педерас и Златка ще гони с пушка. Разбрали ме? Да. Говори, бай, брадър! Фанки да седне! Добре, за разбра. Фанки да седне! Фанки да седне! Бай, брадър, той не загубил, бе. Аз спечелих. Седне! Аз спечелих, ти казах. Седне! Аз спечелих. Сядай си! Така, какво искате да кажете? Че спечелих. И ще чакам филма. Факнила! Фанки, какво искаш да споделиш с нас? Този е голям педерас. Така, Той това е очевидно. Искам да го изгоните. Аз Защо нищо ще не му решавам. Ама, слушай, бе, бай, брадър. Ето, с още беше багата, бе. Ти еба майката, какво съм правил? Фанки, седни! Измяй. Говори, бай, брадър! Фанки да седне! Ама, баш, брадър, това е оригиналка, бе. Виж какво ме направиха, бе. Не ми пука, сядай! Ще ритна, бе, баш, брадър. Сядай! Къци, какво ще споделиш? Искам да кажа само, че багата и Златка вчера правиха секс в леглото ми. И аз какво? Навсякъде има сперма, бай, брадър. Баш. Не те знам какъв си. Участвах в 2 филма. Нека да ти е неприятно. Аз като правих секс с Никол, какво, а? Къци, затапен си, нали? Не ме гледайте, моля ви, дама и господа. Не може, карата ми се мърда. Вече искам да си ходя у нас. Фанки, има още 5 Ама минути. то няма. Искам да си ходя. Той няма семейство, бе, баш, брадър. Той само бахти цял ден с Има багата. го се даде деца. Че цял ден пуша и пия, не означава, че нямам семейство. Ама бахти, бе. И аз какво да направя? Да, много искаш. Пурата е милион, виж колко е дълга. Ката е ба майката и че бе плюща вия. Ама баш, брадър, виж го, ще го съдя, бе. Говори, бай, брадър! Двамата мангали да млъкнат. Не стига, че ги приехме от Афганистан, ми и говорят. Добре, бай, брадър, кажи сега каква мисия сме тук. Вашата мисия е... Първо, Фанки, искам да каже нещо толкова лошо на Къци, че просто той да припадне. Толкова лошо да му стане, че Къци да замрази ви, брадър. Баш, бай, брадър, извинявай, че. Баш, бай, брадър. Това е го ще го вкарат в носа, ще го напълня с сперма, ай сега падай. Ще го вкарат. Браво, Фанки! Ти печелиш Златка за цял месец. Не искам Никол. Добре, тогава Никол. А ти Къци ще мреш пада. Баш, бай, брадър, чакай, бе, то ме чупи кръка, бе. Седни! Няма да седна. Седни! Каква е неговата... Баш, бай, брадър! Седни! Бай, брадър! Да. Каква е неговата мисия? Давай, че му е на топен. Неговата мисия е да напусне стаята веднага. Защото... Що така се държиш с мене, бе? Що така се държиш с мене? Веднага седни, иначе ще получиш удар от кучетата ми. Разбрали? Разбрали? Сега баш, брадър, интервюрай само мен, остави, че тези тъпанари. Фанки, ти служебно печелиш. Така или иначе, печелиш 10 000. Няма значение, че съм с голям корем, аз съм с голямо сърце. Ма къде съм? Съси, ни грамоти са тук. Бай, брадър, бе, багата. Че не го люби тоя, бе. Не. Чакай, бе. Бай, кажи нещо, бе. Кажи нещо, бързо. Фанки, Къци да седнат. Да седнат. Не да легнат. Чакай, бе. Да седнат. Бай, бе, той ме чупи кръста, бе. Седни, не ми пука. Палца! Къци, последни думи на Фанки, защото той печели, а че си служебно изгонен, всичките мразиха. Добре, баш, брадър, повече няма вид. Ще се му убия. И кажете на багата, че тъп. Така, кучето го напада. Фанки.
Как се чувстваш след като спечели 1 милион? Перфектно, ще купя пари за 1 милион. Пари и алкохол. Това е живота ми. И ще свиря много. Браво, сега Фънки излез от стаята. Защо? Така, да кажа после заключението. И това беше my brother на давано по 7 Б клас телефона на Жо.